Добро утро с Посветил нас в 8 сутринта. Започваме с картината на разпространението на коронавируса в страната. 2743 нови случаи на заразени отчита единият информационен портал днес при направени над 7700 PCR теста. Това означава, че над 35% от тях са положителни. Най-много случаи са регистрирани в областите София, Варна и Пловдив. Излекуваните през последните 24 часа са повече от 2300. В болница остават близо 7000 пациенти. 582 от тях са в тежко състояние. Починалите за деня са 167 души. Вечерен час влезе в сила във Франция, петата най-засегната от вируса държава в света. Мярката беше обявена вместо до сега действащите строги карантинни мерки в страната. Французите трябва да не напускат домовете си след 20 часа вечерта. По-рано затварят и магазините, за да могат техните служители да се приберат по домовете си. Голяма част от французите са недоволни от поредния вечерен час. В Нант имаше и протести, където се стигна до сблъсъци. А в Съединените щати американският президент Доналд Тръмп ще се вакцинира срещу COVID-19. Новината съобщиха от прес-службата на Белия дом. Тръмп ще призова американските граждани да си поставят ваксина и също ще се имунизира в момента, в който лекарите му решат, че това трябва да се случи. До сега отиващият си президент не беше обявявал позицията си спрямо вируса. За разлика от него, избраният за президент Джо Байден, както и предшествениците му Барак Обама, Бил Клинтон и Джордж Буш, обявиха готовност да се вакцинират и то в телевизионен ефир. Тази нощ камбанен звън огласи хиляди храмове в страната, за да бъде отчетена паметта на над 300 000 жертви на вируса в Съединените щати. Унгарският парламент прие поправка в Конституцията, с която се дава ново по-строго определение на семейството. Решението, подкрепено от по-голямата част от депутатите на партията на Виктор Орбан Фидес, гласи, че семейството е основано на брак и отношение между родители и деца. Изрично се посочва, че майката е жена, а бащата мъж. В текста се допълва и че децата имат право да се идентифицират с рождения си пол и че възпитанието им ще бъде въз основа на християнските ценности. Будапеща неведнъж е критикувана от Брюксел за спорните закони, които приема, включително за ограничаването на правата на хората с различна сексуална ориентация. Секунди за мода и едно необичайно ревю. Без публика, без журналисти, дори без да разкрива мястото на ревюто, модният гигант Ив Сен Лоран представи колекцията си за лятото. С 10-минутно видео, в което се вижда как модели на високи токчета се разхождат в пясъчна пустиня, френската марка отправи поредната си провокация. Видеото е кръстено «Искани се да бяхте тук», а от компанията споделят единствено, че е заснето в пустиня някъде на север. Пандемията на практика провали изминалите няколко модни седмици. Това стана причина вместо в Париж, където обикновено от компанията показват новите си колекции, да видим ревюто само на видео. Още проверена информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега, поглед и към прогнозата за времето. Днес с Павлета Терзийска. Павлета, какво време ни очаква днес, след като сутринта беше доста мъглива? За съжаление, мъглите ще се задържат в отделни райони и за по-дълго през днешния ден, но пък в часовете около и след обяд ще има и райони, където слънцето ще се показва. Подробностите вижте сега в прогнозата.